дадоха ми да тествам най-новият Galaxy Z Flip 6, който е сгъваем и нямам търпение да го отворим заедно. Също така ще ви покажа и 3 супер яки трика. А сега и нека го анбокснем. Маля, дизайнът е брутален. А ето и първия лайфхак. Ето как да си сложите супер яката AI персонализация на екран. Може да си избирате различни яки тапети, снимки, а може да изберете и AI генериране на изображение. А ето го и крайния резултат. А ето и втората функция – снимане с жестове. Това е любимата ми функция. Не е нужно да натискате бутон, просто трябва да направите така с ръката. И най-якото е, че не ти трябва статив или Иван да те снима. Случвало ли ви се да видите някоя дрека и много да я харесате, но да не знаете откъде да си я купите? Сега ще ви покажа как го направите с функцията Circle to Search with Google. Отварям камерата, натискам Home бутона, ограждам и готово. Видяхте колко лесно става? А освен с дрехи, обувки, може да пробвате да намерите някоя храна или защо не изграла. Пишете в коментарите